И здравейте хора, аз съм Нузи. Това е последният ми клип за изобщо целия срок, но не и за винаги. Тъй, да ви кажа, ако се чудите, надявам се да видите, ако се чудите защо е... Ако се чудите защо е последният клип, т.е. това не е за винаги. Това е за, да кажем, за около месец няма да снимам да качвам повече клипове, тъй като ще съм заед с този профил. DMDD. Ще ми излезе една снимка. Мисля, че имам в папката. Сега ще ви я покажа. Надявам се да виждате. Сега съм точно. И да, вече трябва да я виждате. Само се влязам. Да, ето е. И чакайте. Сега да е. И да, като цяло ето е нея. Ето, ако я виждате ли, това е тя. Снимам съм с нея. Това е най-силният в Тамкрафт мода. Мога да ви покажа как се играе. Тъй, като заговорихме за това, нали ви казах, че няма да е баш последният клип, както го пише там долу в описанието там заглавие. И предупреждавам, това не е последният епизод. Това е само за... И да, ето ми го канала, ако се чудите защо не снимам. Нямаше много добри качества. Тук давно не е качвала, чакам. И... Защо? Упс, сега ще това. Чакай. Здравейте отново, просто ме виках за едно нещо. И да, както казах, това не е последният ми клип. Ето е снимката, тъй като видяхте. Само че е на кръвче. На вас ето така ще ви излезе. Просто пишете DMDD вече. Ето го. И ви излезе ето така. DMDD. Така, пишете. Ако не ви излезе, пишете. Така пишете. Странно. Погреших. Просто моя канал. Ето го. Ако не ви излезе, ще го на български, надявам се да виждате. Е така. Лъчезар Станоев. Ето ме е мен. Ето, трябва да ме виждате. Здравейте отново. Ето ме мен. Просто пишете Лъчезар Станоев на български. И ви излиза първото. Натискате го. Това е моят. И ето ме е мен. Вече ще снимам. Тъй. Това ми е вторият канал, де. Вече ще снимам на него на компютъра повечето.
И това ще... Не всичко. Тъй. Да, само да видя едно нещо. Значи, пишете го. И ето ви клиповете. Моя днес ще качвам към и 20 като стане. Днес сме 21. Днес ще качвам клип и тъй. И да, казвам ви, това не е последният ми клип. Да видя едно нещо. Овде. Дали мога... Да. Това не е всичко от мен. Както казах, не забравяйте, абонирайте се за мен. Ето ми го канала. Вече ще започна да снимам на лаптопа си. И да, ето ми го него. И да, мисля, че това беше всичко от мен. Аз бях... Аз бях Дим. Само да видя едно нещо, извинете. Така да видим. Аз така се казвам изобщо, но опробвам да се сменя името. Не, нека си ми стои така. И да, ето ми го. Ако нещо се питате, просто пишете Дислав Емилов. Ето ми го. Защото така се казвам аз. Дислав Лъчезаров Емилов. Така ми е фамилията. И само да видим колко. 7 минути. Добре. Значи, както ви казах, само да видим тук. Значи, както ви казах, както ви казах, това не е последният ми клип. Както видяхте. Само мисля, че ще е това от мен. Не знам. Упс. И да, ще се видим след около месец. Тъкмо ще съм малко по-свободен. И да. До другия път, значи. Чао! И не е последното видео.